това е твоя ден. Бъдете с нас до 12, уважаеми зрители. Хубава да ви е седмицата. Прекрасен ден да имате днес. А междувременно ние ще свършим малко работа с цел да ви информираме по най-добрия начин. Ще си говорим за това, готови ли сме да влезем в еврозоната. А днес, между другото, за това ще си говорят и синдикатите с една експертна дискусия, дискусионен форум България в еврозоната през 2024 година. Възможности и предизвикателства. Малко по-късно ще покажем и жива картина. Ще се включим оттам, за да чуем някои от изказванията. Докато се случи това нещо, разбира се, ще си говорим тук с Румен Галабинов и Михаил Кръстев, икономисти, експерти, които ще ни разяснят къде е България в момента, къде се намираме в чисто икономическите процеси. Ще ни бъде ли за еврозоната в началото на 24-та или по-скоро ще трябва да поизчакваме малко заради критериите, от които се отдалечаваме, казват някои експерти, като говорим за инфлацията. Например, но давам думата на вас, спирам аз с говоренето. Заповядайте, господин Кръстев, кои са онези пробойни, които към момента виждаме на среща? България няма да покрие техническите критерии за влизането в зоната. Казвате. Категорично, особено по отношение на инфлацията, няма как да покрием техническите критерии, което само по себе си не означава, че категорично няма да бъдем допуснати до влизане в еврозоната, тъй като винаги става въпрос до голяма степен за политическо решение. Кои са техническите критерии, прощавайте, да ги назовем? Става въпрос за размера на дефицита, за размера на инфлацията, в крайна сметка дори да се махнат държавите с най-ниска инфлация от еврозоната в момента, така че да успеем да се приближим, а трябва да се махнат 10-12 държави, за да успеем да покрием критерия за инфлацията. По отношение на бюджетния дефицит може и да успеем, тъй като видяхме, че първо се взимат данните от 2022 година, а 2023 година също стартира с очаквания за нисък дефицит, поради просто причина, че нямаме бюджет и няма как да се разширят харчовете от страна на едно редовно правителство. Съответно, за дефицит дори и да успеем да покрием критерия, за инфлация със сигурност няма да успеем да го покрием. А мога да си затворят очите от Франкфурт и от Брюксел. Да, компромис, казват някои ваши колеги, ще ни направят. Въпросът е дали има желание от тяхна страна, въпросът е дали има желание от наша страна. Добре, господин Галабинов, вие толкова категоричен ли сте, че е трудна работа да покриеме техническите критерии или имате все още, как да кажа, оптимизъм? Ами, да, аз имам оптимизъм и не мисля, че няма да покрием техническите критерии. Още повече, че и Хърватия миналата година, тя не ги покри идеално техническите критерии. Тоест, казвате, можем. На база можем, и компромис от страна на Европа. Да, можем. Наскоро Moody's миналата седмица излязоха с едно заключение по повод и нашия кредитен рейтинг, който продължава да бъде стабилен. И те казват така, България все още има шанс да влезе в еврозоната от 1 януари 2024. И инфлацията да бъде 6-7% средногодишно, което ще е около средногодишната инфлация в еврозоната. Бюджетният дефицит около 3%. За миналата година имаме под 3%. Съотношението дълг къмто брутен вътрешен продукт до 25%. Ние ще сме с най-доброто такова съотношение държава в еврозоната. Освен това, специално за тези критерии, така, Еврогрупата и Европейската Централна банка имат толеранс за приемане. Стига да имаме политическата воля да искаме да влезем в еврозоната. Едно изречение, ако има какво да кажете. До сега не е правен компромис по отношение на инфлацията. Да, ако бъде, ще бъде прецедент. За Хърватия не беше ли направен такъв компромис? Прощавайте. Не, но за инфлацията не е направен. За дълга. За дълга беше направен до сега компромис. Не е правен компромис по отношение на инфлацията. Ако за нито една държава. За България точно така ще бъде прецедент, което не означава, че не може ние да бъдем прецедента в след малко в тази област. Ви давам думата за дефицита да си поговорим малко повече, да влезем в дълбочина, защото имаше какви ли не бомбастични, в негативен смисъл го казвам, прогнози. Над 11 милиарда допусна госпожа Велкова, че може да достигне дефицита. Оттам дойде една разправия от парламентарната трибуна, че е заложен 6,6 в примерния бюджет от служебния кабинет дефицит. Продължаваме промяната, казаха 3, малко над 3% трябва да бъде. Имаме обаче в момента вече картина от тази конференция, дискусионен форум България в еврозоната през 24-та, възможности и предизвикателства на синдикатите на КНСБ конкретно. Да видим какво си разменят като изявления там експертите и тъкмо ще имаме и поле за още коментари тук.
А, това между другото е господин Деян Николов, да ви кажа. Той беше депутат от партия Възраждане. Знаем тяхната риторика в момента и подписката, която провеждат за провеждане на, за иницииране и провеждане на национално допитване, референдум за отсрочка на еврото до 2043-та, мисля, че беше. Да го чуем. Въпросът е ключов за бъдещи поколения, наистина. И да го вземем така прибързано би било изключително безотговорно. Едно от нещата, които трябва да решим, е кога да се случи. В момента сме на прага на глобална криза. Имаме вече енергийна криза. Дори да си човек или държавата ни да реши, че сме така искаме да влезем в еврозоната, първият въпрос е трябва ли това да се случи точно в най-кризисния момент, в който света изпада от последните 12-13 години. Какво предстои за следващите 5 години? Да разклатим дървото точно сега е изключително рисково. Отделно другият основен въпрос е какви са ползите? Най-просто ще казвам, ще станем ли по-богати или ще станем по-бедни? И това е икономически, технически въпрос до голяма степен. Хубаво е да говорим за европейска интеграция и прочее, но в крайна сметка ние трябва да гледаме нашия национален личен интерес. Ще живеем ли по-добре или няма да живеем по-добре? Да преценим ползите и рисковете и да вземем прагматичното решение. И се надявам днес в този дебат да засегнем точно някои от тези чисто икономически аспекти, които трябва да се изкоментират. И да оставим малко по-настрана политиката. Доста точки има. Голяма част от нещата, които аз лично ще кажа, са базирани на един работен доклад на БНБ, изготвен от 34 техни експерти, които са направили 130 страници доклад, в който описват ползите и рисковете от еврозоната. И той е доста добър като цяло, така и не видя официално бял свят, но беше предоставен по официален път на парламент. Тоест всичко, което аз ще цитирам от него, на практика е това, което експертите на БНБ мислят по въпроса с еврозоната. Благодаря ви. Така, хубаво е. Всъщност синдикатите провеждат наистина един дискусионен форум, в който се наблюдават двете позиции. В случая видяхме Деян Николов от Възраждане. Те са против приемане на еврото, искат отсрочка лева да продължи да си действа до 2043 година. От другата страна стоят експерти, подозирам като вас, защото вие не сте противници на еврото, това, което ни казахте до момента, които са за това България да влезе в еврозоната. Деян Николов каза така. Трябва да се помисли и да се прецени. В най-кризисния момент за света от последните 12 години ние искаме да приемем еврото. Ще станем ли по-богати или по-бедни? Ще живеем ли по-добре или не? А това, което казва този човек, в общи линии не е така. Защото това не е най-кризисният момент в историята на човечеството. Ние излизаме от криза. COVID-19 отмина. Войната в Украйна, да, продължава, но всички индикации за тази година са съответно, макар и с по-нисък икономически растеж, включително и за България се дава 1-2% икономически растеж, ние да се преборим с инфлацията, да я свалим наполовина и съответно от 2024 да се качим отново на пистата за нарастване. И сега, ако някой не иска да свърши някаква работа, най-лесното е да я отложи във времето. Ще я свършиме, ама след 20 години. Така ми звучат тези неща. И другото, което е икономическо, финансови и технически аргументи са в повече в полза за нашето членство в еврозоната, а не в недостатък. И в този смисъл също това не е вярно. Просто не е вярно. И ако влезем в конкретика по въпросите, които господин Николов зададе. Ще станем ли по-бедни или по-богати? Ще живеем ли по-добре? Дали сме по-бедни или по-богати, не зависи от това в какъв валутен съюз сме. Ние така или иначе и в момента сме вързани към еврото, защото сме в паричен съвет, който е вързан към тази единна европейска валута. Тоест това няма отношение към това дали ще бъдем по-богати или не. По-богати ще станем, когато имаме добавена стойност в икономиката, когато имаме стимулиране на предприемачеството, когато имаме привличане на чуждестранни инвестиции. По никакъв начин не зависи от това дали сме в еврозоната или не. Оставаме с впечатление, че решението дали влезем в еврозоната е наше.
А в момента България се държи и големия проблем всъщност не са политиците от Възраждане или от БСП, тъй като относителната им тежест в парламента и в предишния, най-вероятно и в следващия, няма да е чак толкова голяма. Има ли въпроса, проблем, има ли резон в това, което казват? Които, институциите, от които зависи в България дали ще влезем в еврозоната, не се представят убедително по отношение на подготовката ни за влизане в еврозоната. Не се представя убедително БНБ, не се представя убедително включително и Министерство на финансите, което пък има своето извинение, защото е служебно. Господин Кръстев, аз тук добавям и още нещо, защото от миналата седмица годнище чакам да разбера кога всъщност ще започне тази разяснителна кампания за хората. Разяснителната кампания трябваше вече да приключи. Извинявайте, че ви прекъсвам, но наистина, ако погледнем какъв е таймлайна, по който се движи Хърватия в своята подготовка за влизане в еврозоната, на този етап вече през средата на февруари, в годината, в която те влезнаха, те започнаха да си определят техническите параметри. Тоест, какви ще са лимитите за теглене конвертиране на валута в банковите клонове, как ще се осигури сигурността на обмяната на тези валути, как да се избегне тази спекула, която всъщност видяхме, че имаше. Това са техническите неща вече. На банкоматите как точно ще бъде системата. Защо няма тази разяснителна кампания, между другото, на фона на другите кампании, които можем да ги наречем, поне така ги наричат политически наблюдатели, предизборна кампания с инструмент инициираме си тук национално допитване сред хората за еврото. Може да се получи така, че предизборната кампания да съвпадне с разяснителната кампания, с информационната кампания за еврозоната и в следващите два месеца да се състои тази кампания. Не е все още късно. Защо? Защото от 1 юли Хърватия въведе етикетите с цените в евро и в куни. Тоест и ние до 1 юли можем технически да започнем тази подготовка и да го осъществим. Това във втората половина на годината. И това ще е добре. Да има етикетчета във всеки магазин с цената в лева и в евро. Тогава хората и по-лесно ще се ориентират за цените, което също е голям разговор напоследък, какви са цените в България. Сега, другото, което... Аз по-скоро, извинявайте, имах друго предвид, като казвам кампания разяснителна, да се обясни на хората. Ще скочат ли цените? Защото се спекулира по тази тема. Спекулираше се и в Хърватия какво е станало, като са приели еврото. Оказва се, че нищо не е станало. Ами нищо не е станало. Хърватия има 0,2% инфлация за началото на годината. Франция, Германия, това са страни с по-висока инфлация, доколкото си спомням данните на Евростат. Значи, няма. Еврозоната не е проблем за инфлацията. Но това се говори. Това е едно клише, което не е вярно. То не е вярно по същество. Пак казвам, много неверни неща се натрупват. Ето за това не е ли необходима именно заради това тази кампания? И не е ли закъснява тя именно заради това? Да, необходима е, разбира се. Тоест, това е кампания за убеждаване на хората в преимуществата от присъединяването към еврозоната. Че има и заделени средства, доколкото съм чувала. И от друга страна, това е кампания и за техническо планиране на мероприятията, обмяна, да, на парите. Има хора, които все още си държат пари в брой, левове. Да, хората се чуят кога да ги обменят. Вкъщи или фирмите ги държат по касите, да кажем, в фирмените офиси. Трябва да имат време да ги обменят, да не загубят. По същия начин стои въпроса с избора на монетите. Ние трябва да си изберем дизайн на обратната страна на монетите. На 1 евро, на 2 евро, на евроцентовете. По същия начин стоят нещата и с, пак казвам, цените. Този разговор в момента, който се води за цените, ма високи ли са цените в България, ниски ли са, това ще се улесни много за сравнение, като ги има етикетчета. Защо не се предприемат, как да кажа, някакви конкретни действия за всичко това, което изреди господин Гълъбинов, защото ми звучи доста адекватно като стъпки, които ние трябва да извървим, за да влезем спокойно в еврозоната. Или поне на мен ми звучи логично. Най-простият отговор на този въпрос е, защото имаме ръководство на Централна банка, което е с изтекъл мандат доста отдавна, което не се знае дали това ръководство ще остане при едно ново мнозинство. Знаем, че мандат на гуверньора на БНБ е изтекъл. Той може да бъде сменен. Всъщност към 2024 година може да е друг човек, както и ръководството. Имаме Министерство на финансите, което прави всичко, на което е способно. То все пак е служебно Министерство на финансите. То няма хоризонт на работа по-дълго от няколко месеца, независимо в кой един момент го хванем. Нямаме бюджет в момента. Бюджет най-рано ще имаме през късната пролет или през лятото. Това не са условия, които ни помагат за влизане в еврозоната към началото на 2024 година. Всъщност решението дали ще влезем в еврозоната или не,
ще се вземе сега на пролет. То не се взима декември месец 23-та година и за един месец изведнъж тряхме с пръсти и приемаме единната европейска валута. А това нещо е внимателна подготовка. Ние изпускаме от гледна точка на нашата подготовка, от гледна точка на институциите, не толкова на политиците. Политиците ще си използват всичко, което им носи електорална полза. Това не е проблем. Проблемът е, че българската държава институционално не се подготвя за влизане в еврозоната. Дори самата дискусия, че която се използват политическите партии, че един финансов министър се е виждал с технологичен сектор за това дали да се създават дигитални плащания в българска валута. Ами, еврозоната всъщност разработва дигитално евро вече. Тоест, тези въпроси, които ние обсъждаме и ги правим на скандал тук към 2023 година, те абсолютно не кореспондират с наратива, който има в разговорите в Франкфурт, където е Европейската централна банка. Все повече трябва да мислим за това дали ние искаме и сме готови институционално да влезем, а не толкова дали политическото решение ще се вземете първо. Идеален момент за влизане в еврозоната няма. Ако чакаме такъв момент, той няма да дойде. Тоест така беше и при влизането ни в НАТО, след това влизането в Европейския съюз, сега в еврозоната. Тоест ние влизаме в един такъв динамичен период. И освен това, нека да не забравяме. Еврозоната върви заедно с Шенген. Хърватия първо им потвърдиха за еврозоната, след това им потвърдиха за Шенген. Има вече и такъв прецедент. Ако ние се преборим тази година и получим потвърждение за еврозоната, много кратко след това ще получим потвърждение и за Шенген. Никой не се бори, очевидно. Господа, благодаря ви. Очаквам ви отново. Исках да се спрем конкретно на дефицита, но ще го направим в друг такъв разговор. Защото да, от едната страна господин Кръстев казва трудна работа с дефицит. Господин Глобинов е по-голям оптимист от вас по отношение на дефицита. Но тепърва ще ви поканим да го коментираме това. Бърза реклама, а след рекламата започваме с политическите ни разговори. Очаквам Кристина Петкова, заместник-председател на ДСБ.